Стотици посетиха тату в рамките на фестивала Нощта на Орфей. Хората съчетаха разходката до тракийския комплекс, музикална програма на открито. Всеки турист по традиция бе посрещнат с чаша вино. Дойдохме да посетим тату и съвсем случайно разбрахме, че тази вечер е Орфеевата вечер. Уникално място, разкошни хора, величествено е тук, просто нямам думи. Подножието на мегалитния паметник бяха представени много танци и музикални изпълнения. Фестивалът, който провеждаме край светилището на Орфей, поддържа духа и традициите на нашата община. Татул е част от световното културно наследство и това ни ангажира да го съхраняваме и да развиваме, да го изпълваме с живот. От общината припомниха и за възобновените разкопки край светилището. Вярвам, че и тази година професор Овчаров и екипът му, които познават чудесно региона, ще открият нови тайни на това прекрасно място. За съжаление, средствата, заделени от бюджета на община Момчилград, са крайно недостатъчни. Затова вече се надяваме държавата да бъде до нас. Истински фурор предизвика появата на специалните гости на фестивала Дует Шик, които представиха пред публиката своите най-големи хитове. Фестивалът завърши с огнено шоу и фойерверки.